Бокса всичко ли е за теб? Спорт е всичко за мен, но най-вече бокса, да. Това е моят живот. Начин на живот. Ти трябва да имаш много силна психика за това нещо. Това е най-важното нещо, когато падаш от затвора, да имаш психика, защото ако нямаш психика, много трудно да оцелеш. Имаше едно момче, където носа му викат му носа, защото половина нос му няма. Беше изяден. Кое е изяден този нос? От плъх? Огромен плъх. Шегуваш се. Таки неща се случват в затвора, че... В килията ли са жена? В килията. И след това, като вече са мъж и жена, всичките излизат, остават ги насамеват. А в чужбина затворите същите ли са като в България? По принцип не. По-добри ли са или са по-лоши? Разбира се, че са по-добри. Доста хора имаше, които идваха от чужбина и съжаляваха, че са паднали от затвора в България. За съжаление, наистина много бойща правих вътре, да може да те уважават. Както има една поговорка, бие да те уважават, така че в затвора точно е така. Ако не ги биеш, те ще бият. За мен е истинска чест, че тук до мен е 7-кратния шампион Григор. Чакай сега да не объркам фамилията. Саруханян. Да. Здравей, много ми е приятно, че си при мен. Здравей, на мен ми е приятно. За мен е наистина голяма чест да се да си шампион, защото това е нещо, което много трудно се постига. И то на такава малка възраст, на каквато си бил ти. Нали така? Абсолютно. Ти току-що ми каза, че си почнал на 6 с бокса. Така, доста малък се занимавам с този спорт и от тогава ми остана хоби. Ето такова хоби, като 7 пъти шампион. Какво е това хоби? Да, 7-кратен съм шампион на България. Бокса всичко ли е за теб? Спорт е всичко за мен, но най-вече бокса, да. Това е моят живот. Начин на живот. А кога разбра, че твоето призвание? Докато бях малък. Докато децата играеха навън, аз тренирах бокс. Така ли да стана? кажа. Да. Добре. Всичко много хубаво в твоя живот, освен момента, в който е трябвало да го прекратиш. Нали така? И за една част от твоя живот не си могъл да го практикуваш. За голямо съжаление. Четах много неща за теб и изгледах няколко от твои интервюта. Предполагам, че всички хора са запознати с твоята история. Да. Знам, че ти е писнало да я разказваш, но все пак нашите зрители и моята аудитория е различна и може да им поразкажем така малко за теб, за твоя живот, как си влезнал в затвора, как си прекарал едни 10 години на това ужасно място, или 11. Не, 10 години. 10 бях. 10 години. Пресъдата ми е 16 години. Да. 10 години лежам. Не искам да си представям какво е усещането на такова място по принцип. Особено след тази слава, която си усетил. Гадно е. Винаги съм казал, че местото не е окей. Тя е гадно, трудно, направено на хората да му е гадно, но винаги гледаме от тази посока, че и там е за хора. Така че винаги съм гледал от тази посока, че никой няма да останем там, разбира се. Щом има врата, влизаш и от тази врата излизаш. Нали? Разбира се. Добре, ти трябва да имаш много силна психика за това нещо. Това е най-важното нещо, когато падаш от затвора, да имаш психика, защото ако нямаш психика, много трудно да оцелеш такива дълги години. Видя ли хора, които не оцеляха? Заради слаба психика? Да, доста хора съм виждал, не само не оцеляха. Буквално за 3-4 месеца виждах разводи в семейство. Имаше хора, които имат деца, жена и жената просто в един момент след 3 месеца и казва, че не мога да чака примерно 3 години или 5 години и техната връзка моментално приключи. След 3 месеца? Тя много нетърпелива. На много и този човек наистина гледам голям здрав мъж и реве по цял ден и не издържа психиката, не знаеше какво да прави. И това нещо и докарва до такъв степен, че почват да пият хапчета, да могат да издържат психиката, да се успокояват, да не го мислят.
И в един момент хапчета спират да действат и почват да вземат вече наркотици. Наркотици взимат. Да. А ти как се сдържа през всичките тия 10 години да не посегнеш към някои неща? Спорта ме спаси. Спортуваш? Да, всеки ден спортувах и сутрин и вечер и това ме запази и психически, и физически. И ти като кажеш сутрин и вечер, аз разбрах, че си бил в някаква много малка килия, която е била затворена с ужасно тъмна врата. Нали така? Ареста е гадно, но в затвора не е така, както описват. Той си е една нормална стая, само че сте зависи във всяка една стая, колко някой стая има по двама, по трима, по петима. При мен винаги сме били двама-трима, така че всичко вътре ремонт и винаги съм правил стаите да ми е чисто, уютно, да ми е комфорт. И така. Така че в затвора ми беше, може да се каже, добре. Сравнение с ареста. Но в ареста не, защото там е наистина една тъмна гадна стая, нямаш нищо, само едно легло имаш, тоалетната е вътре в стаята, така че там е ужасно наистина. Виж, за разлика от другите хора, обаче ти си успял да съхраниш семейство. Да. Което е някакво постижение, според мен, да задържиш една жена толкова много години да те чака. Евала на жена ти, нали, за това нещо. Защото не всяка жена би издържала. Малко са жените, които ще правят така крачка и тъла в тези хубавите години, защото аз съм бил малък и тя е бил доста малка, така че един човек да ти каже, че ще чака 16 години, без да знае тя, че аз след 10 години може да излезем, така че това е едно голямо геройско стъпка напред в живота и затова сега имам един прекрасен син. Да, много хубаво момченце. Той тръгва ли по твоите стъпки? Да, от началото беше боксер, после на борбата минахме, но сега сме вече доста емоционални в футбола, така че доста добре върви в футбола. Надявам се да има успехи в този спорт, защото без значение, за мен не е значение детето ми да тренира този спорт, което аз искам, а важното той каквото желае. Това, което харесва, това да учи. Разбира се. Така че той обича много да учи. Училището е доста добре върви, както и в футбола. Така че на мен това е най-важното нещо, детето в правилна посока да е тръгнал. Той знае ли? Да не мисли за глупости. Да, така е. Той знае ли, че ти си бил в затвора? Да, знае всичко. Знае наистина. Нищо не криеме от него, защото винаги е с нас, докато беше малък и нямаше при кой да оставим. И наистина винаги сме пътували, с жена ми много обичаме да пътуваме и накрая сме пътували, винаги детето е с нас и винаги сме споделяли, всичко съм говорил с нея и тя и малък е от малък такъв е възпитан, така че по-бързо влезна в така крачка всичко да разбере и малко е като клюкарите и всичко клюкари, така че от интернета бързо разбра, че таткото е бил в затвора. Съм му обяснил на него, нали, че съм бил, точно не знае за какво, защото все още е малък на 8 годинки. Но иначе и знае, че съм бил в затвора. Но живи и здраве, като стане вече по-голям, в един ден ще го обясним как се случат нещата, да няма падна в нужда затвора. В момента, да. На това място направи ли те по-злобен? Не може да кажем, че ми прави по-злобен. Някои хора излизат оттам озлобени, променени. Зависи това човешки характер, кой как ще приеме местото. Винаги съм гледал от една посока, която, що ми се е случило нещо, това е, винаги трябва да се докажа на себе си характера, психически трябва да съм готов, защото наистина беше доста трудно, колкото и да говорим, това, което съм изпитал, не мога да го разкажам. Така че наистина беше много гадно, много трудно, много хубави години ме преминаха вътре, но в крайна случай не съжалявам за нищо, така е било писано да се случат нещата. Сега съм жив и здрав. А какво те държа така най-много? Да имаш сила? Както винаги казвам, спорта. Спорта ме запази, тъй като точно това време бях най-добрият боксер на България, 7-кратен шампион, очакваше европейско, световно, олимпиада, трябваше даже да се участвам и бокса ме запази психически и физически, да се подготвям, да тренирам и вярвах, че това, което са ме вкарали, аз нямам никаква вина и вярвах, че ще излеза наистина за това, което съм трудил доста години и ще го постигнам и благодаря на Господа, наистина аз, когато излезах от затвора,
Зад гърба си направих доста важни победи. Ние сега ще поговорим и за тях. Да, и след което постигнах една голяма титла, WBC носител, така че... Доста сериозна титла. Само да искам да те попитам още малко за този момент в твоя живот. Като си в затвора, предполагам, че ти трябва да си заслужиш респекта на другите хора. Как го направи? Затвора е за мъже. Там наистина трябва да докажеш твоя характер, не трябва да позволяваш да те мачкат и да те тормозат, защото аз за първи път влизам наивен момче и има доста рецидивисти, когато те виждат някакво младо момче влиза и веднага иска да ти бият, иска да ти взимат нещата, иска да ти изнудват багажи, да ти преберат и ти трябва да си готов наистина да ги тупаш едно хубаво, да ги биеш и по този начин да си оставаш твоето име, твоя авторитет и за съжаление наистина много бойща правих вътре, да може да се случи това, което моя, разбира се, ако искаш, както има една поговорка, бий да те уважават, така че в затвора точно е така, ако не ги биеш, те ще бият. Така че трябва да ги биеш и да могат да те уважават. Имаш ли право да виждаш, примерно, жени в затвора? Всеки 2 седмици имаш свиждане през мрежа, стъкло има от двете посоки, по телефона говориш, да, имаш право, без майка ли, приятелка ли, без значение кой ще ти дойде. 4 човека могат да влизат. Всеки 2 седмици при мен идваха. И в затвора има такива футболни шахове, щанги, такива препоръчения, което правят, кой стане първи, награждават. Има конкурси за рисуване и във всичко участвах наистина, да може да вземем награди, по-бързо да излезам и взимах награди, да се виждам. В една стая ти дава 4 часа с близък някой, ако искаш 4 часа с 4 човека може с тях да бъдете в една стая, поръчаш ядене, пиене, каквото искаш, защото в затвора няма всичко. И отвънка ти вкарат в тези 4 часа с тях, се забавляваш. Аз предполагам, че си взел някой секс да правиш. То 4 часа... Не, винаги... Поне жена ти да дойде. Винаги с нея съм правил, но местото няма как да го направиш, тъй като с теб има и други хора. 204 човека, примерно, или 3 човека и всеки със семейството. Да. Не е подходящ. Преди доста години имал специална стая, тя се водила VIP стая, награждават те и в стаята имаш си баня, туалетна, хол, абсолютно всичко, хладилник, всичко. И тогава е бил наградата 24 часа с семейството, примерно с жена си или с детето, с който пожелаеш, може и с тех наградата. Това е бил. Обаче не знам, ще излъжам точно дали е бил, кой е бил. Викнал жена си на това нещо, е превикал да дойде с нея 24 часа, обаче той е разбрал, че жена си изневерил. И направо там идват полицаите, остават вътре, има един телефон, която за всяко нещо може да се обадиш и да кажеш, това имам нужда, проблем, лошо стана. И само един телефон имате, там при вас охрана няма, остават ви, заключват ви 24 часа. Те са оставили въпросната жена, той го е пребил, усъкатил жената и те след 24 часа, когато дойдат и гледат вътре, просто размазани и от тогава го спреха, тази стая нямаше. И от тогава не може? Да, от тогава нямаше и затова имаше тези въпросните 4 часа, които са няколко хора, да не си сам, да не правят проблеми. Заради грешката на един, виж какво става? Затвора винаги е така. Един, когато прави някакво нарушение, страдат всичките. Там е така, за съжаление. А ти направи ли някакви нарушения? За мен не съм правил нарушение. Щом излязох 6 години по-рано, мислям, че не. Да, и аз така мисля. Да, работех и съм работил близо 6 години, може би. Имаше магазин, която се води лавка. Той си е буквално магазинче. Аз отговарях за магазина с още един помощник. Зареждам, гледам дати, срокове, поръчвам всичко. 2 пъти на седмицата зареждах магазина, да може и лишени от свобода да пазаруват. Там си с едни карти, които ти зареждат близките вътре сума и с тях идваш на магазина при мене. Ти бизнесмен си станал. Вътре бях бизнесмен. Сега навън май пак си бизнесмен. Да. Пак се занимаваш с интересни неща. Разбира се. Живот е така че в един момент не може цял живот в спорта.
трябва да гледаме в тази посока. Знаеш, всичко в момента е бизнес в живота, така че без бизнес няма как да живееш. Така е, да. Сега разбрах, че се занимаваш с кредити. Да. Това е така модерно в България. И доста хора се обръщат за тези услуги към вас, предполагам. Да, доста, затова има толкова много, но тук е важно в кои фирми как работят, защото Да, има лоша слава за някои точно фирми. така много фирми работят с мутренски години, мисля, че 94-та, но за съжаление тия години са свършили. Тук не е въпроса клиента да дойде да взима пари, аз да ходим да го тормозам, а просто и ние трябва да правим малко много някаква преценка на кой даваш колко пари, дали мога да се смогне да ти връща парите, не е на всеки човек да му дадем каквото иска. Така че важно е Добре, наистина. а ако не ви ги върнат? Няма шанс. Няма шанс, трябва да ги разсрочно, предполагам. Разбира се, да. С етапно по 20-30 лева ще чакаш, но що ме взел, има договор, няма как да не върне, защото той ако не върне, аз трябва да платам от моя джоб. Той в системата е вкарана, както в банката. Взимаш от пари, подписваш, ти ако не върнеш, той почва да устойки да слага, лихви има, знаеш, няма как, просто трябва да гледаш. Винаги влизаме в положение, нашата фирма винаги влиза в положение на хората, когато закъсват, имат проблеми. Доста хора имат с различни проблеми. Има някой пада в болница, има някой катастрофа прави. И... Тази фирма е с доста офиси, доколкото разбрах. Над 40 да, в в цяла цялата България страна. сме. А името откъде дойде? Алфия? Алфия кредит. Алфия кредит идва... Имаме Алфия автокъща на лизинг, която е от над 10 години. Има тази фирма, много силна и оттам идва Алфия кредит. Тоест продължавате. Разбира се, тя да се автокъщата ни, развивате. тя е заложна къща. Имаме Алфия кредит, Алфия автомобили, която е на лизинг, всичките голи може да си вземат оттам. И оттам решихме да направим Алфия кредит. И оттам идва името. Да. Ами аз ти пожелавам успех в този бизнес. Виждам, че в затвора добре си се справил. Предполагам, че това тук няма да ти се опре. Не, от една година се занимавам с това и отскоро мисля, че доста добре върви нашата фирма и доста много добри отзиви чувам за нашата фирма, защото винаги сме коректни към хората и работиме по най-добрите условия. Така че надявам се да хората... сте коректни. Точно, ние сме коректни и затова и цяла България имаме навсякъде офиси и влизаме в положение на хората, защото един човек, когато наистина е влезнал в трудности, когато няма как да ти даде в момента, чакаме. А има ли още такива фирми с кредити, които продължават с този стереотип на работа, както казваш, мутренските години? Има. Аз чувам от клиенти, че има още такиви. Аз разбирам, аз не казвам, че всички хора, има хора наистина, които искат просто от такива бързи кредити да взимат пари и да те измамат. Да, те нямат желание. Аз разбирам тия хора да могат да вземеш някакви мерки, но затова казах, че ние правиме, все едно сме малко много като психологи, трябва да правиш разлика на кой хора, какви суми можеш да допуснеш, защото ти въпросният човек, ако взима 1000 лева... Как ги преценявате? Системата ни е, програмата ни е направена така и клиента описва абсолютно всичко, колко му е дохода, колко кредити има, дали живее в собствен дом, дали живее под наем и оттам вече отчислява каква сума може да те върне. Да. Ако дойдат някакви много красиви момичета, искат много голям кредит, кой ще ги правите, ако не го върнат? Ама аз имам и такива известни имената, няма да кажем. Имам доста известни момичета, което и са взели кредити, но връщат. И знам смисъл, знаем и какви са възможностите да върнат, така че... Няма да й дадеш 100 000. Не. В никакъв случай такива суми не даваме. Такива суми не. Добре де. Разкажи ми за... Аз така гледах ти на голям интерес интервютата и понеже аз съм много гнослива, чух, че до тебе са се разхождали хлебарки плъхове. Да, това е верно. Кажи ми честно, че това си го преживял. Да, хлебарки има много. Аз направо имам фобия от такива неща. Аз ще полудея, ако това нещо се случи. И аз съм гнослив и аз не харесвам, гносно ми е да виждам хлебарки и затова купувах много лекарства и слагах хлебарки, не съм имал основен ремонт правех, когато влизах в някоя киля, дадена киля ми дават.
абсолютно всичко изкарвам от килията, затварят всички дупки, които има в стаята и след това боядисват, ремонтират и след това се случва буквално за 6-7 часа. Целият багаж сутринта 8 часа се вади, майсторите влизат, боядисват, го правят и примерно вечерта 5-6 часа вече апартаментът ти е готов и се изнасяте вътре и се живеете, но за съжаление вътре нямаш хладилник. И когато е студено, между прозореца и има решетки, има разстояние место и там хората слагат кашкавали, салами там. Да. И седми етаж, когато бях една от групите, която там горе има доста големи хлебарки и те гледат да се оцелят. И направо съм бил свидетел, салама, дърпа. Момчето фаща да го вземе, съсках. Направо има чувство, че плъха ще го нападне да го изяде. Аз такова нещо не съм го Борите се виждал. с плъховете. И да, момчето буквално се бори. Имаше едно момче, където носа му викат му носа, защото половина нос му няма. Беше изяден, да. Така, от кое е изяден този нос? От плъх? Огромен плъх. Шегуваш се? Да, наистина, момчето така го викат, носа. И винаги съм го питал, защо те викат, защото аз мисля, че на майтап нещо са го кръстили така. Изяли са му да, разбира носа? се, докато е спал, плъха го яде носа и тук в голяма дупка и го няма. Просто липса. И затова го викат пряко, ме е носа. О, това вече е ужасно. Да, това е ужасно. Това като филм на ужасите ми звучи. Затвор е буквално като филм на ужасите. О, чакай, че направо. Добре, аз съм чувала и други гадни неща за затвора, че примерно сега ти си красив мъж, някакви мъже те харесват. Опитвали ли са се така някакви мъже примерно да те свалят? Да, аз знам, че имаше... някои стават гейове в затвора. Имаше двойки, заедно спаха на едно легло, аз направо не мога да повярвам. Имаше момчета, които се правиха вътре на момичета с женски дрехи, коси, лакове, ужас. Но никога не съм допуснал чак да имам така връзка, такава близост с такъв човек вътре в затвора, защото от двойки, т.е. те си спът заедно. Разбира и си двойка. Мъж и жена, семейна двойка. вътре се правят сватби. Сватби се правят в затвора между мъже? Да, разбира се. Ако те разкажем, няма да се разкажи, нашата аудитория имаме такива. Така ли, правят се сватба, бял чаршав, правят се сватбата, след това отиват да лягат заедно, след това чаршава трябва да видят дали е червено или не. Лъжеш, не, наистина, такива неща са, да, такива неща се случват. В килията ли са жена? В килията, разбира се. И след това, като вече са мъж и жена, всичките излизат, остават ги насаме вътре, тъй като стаите са малко и да могат да се забавляват. Т.е. и охраната и всички са за това? Затвора... присъстват ли? За това е, защото геовете са винаги били шпиони и докладват всичко, така че те ги уважават. Затвора уважават шпиони, да можат абсолютно за всяко едно нещо те да разберат, винаги имат информация за всяко едно нещо и затова са за затвора. Защото когато има проблем, един нормален мъж бие педерас и началника, примерно, няма да вика този педерас да му се кара, ще викне този момче, ще му се кара, защо го е бил педерас, защото е педерас. Да, не е окей, затова ти казвам. Аз съм в шок. Шок сме. Аз, докато съм бил в затвора, 10 години съм бил в шок. Интересно ми е това с кръвта, как... че за първи път. То се обличат женски гащи, сутиени, то е страшно. То не е. Ма разбира се, то не е само перуки, коси, рокли, то не е само... А как се снабдяват с сватбена рокля, примерно? Всички ми сватба. А сега рокля му вкарват една рокличка, става токчета и готово. Ти си бил на такава сватба? Значи 2015 година ми преместиха ме от Софийския затвор в Стара Загора. Тъй като аз от Стара Загора излизам на свобода. Да. И докато бях там, както е, там се вика кръговото, защото тя затвора, където е кръгово, ти виждаш всички отряди и виждаш отпред, като станеш на решетката, виждаш отпред всичките и най-отдолу е приемната, които си идват от затвора. И гледаме момиче. Няма как да кажеш момче.
черна коса, клинче, токчета, не знам какво, маникюр. И всичките казваме, това няма как. Жена да влезе в затвора, няма как, а няма как да виждаме жена. И когато го виждаме, влиза вътре и гледаш наистина жена, мъж, но няма как да разбереш, че мъж. Ма травестити ли? Нали, травестит, разбира се, с маникюр, с кули, с джуки, с мигли, Гърди. с гърди. И направо седиш и не мога да повярваш. А той е затворник. На затворник? Затвора щяха се избият за Травестит затворник. Да, травестик затворник. Затворниците щяха се избият за този вътре. Просто тя се чувства като Цялостен травестит. цялостен и тя се чувства като една принцеса. Всички мъже се бият, всички чакат пред вратата да я видят, всички дърпат и тя малко внимание търси и внимание има. Не е останала незадоволена. Със сигурност, да. Просто. На такова нещо съм се видел от Стара Загора, че просто няма накъде. И не може да повярвам. Реално. Най-лошото, че не мога да повярвам на мъже, които работиме, ние всеки 2 месеца или всеки 3 месеца излизаме на свобода. 3 дена или 5 дена ти дават отпуск. Това значи, че излизаш 3 дена, свободен си, след 3 дена трябва да се върнеш. И това нещо се случва, докато бях в София. След 5-та година излизах всеки 2 месеца по 5 дена. 2 месеца, 5 дена. А докато бях в Стара Загора, пак беше същото, само че на 3 месеца. Всеки 3 месеца бройки хора, които са работят, които се трудат и нямат нарушения, ги пускаха. И мене най-много разочаровах от такива хора, че хора, които излизат вънка и се радваха на това чучула, където, да кажем, аз разбирам хора, които са от 10 години. Да, то няма жени, нали, нормално да реагират по този начин. Но хора, които излизат и да се радват на това нещо, това беше просто шокиращо за мен. Те са се бъгнали нещо. Не знам дали са бъкнали или просто хората вече са обърнали посоката на всички посоки. Извинявай просто. Добре, има ли гости за сватбата? Примерно, канат ли са определени затворници като гости за сватбата? Някой може да не ги харесва, други да ги харесват и да си има така като една нормална сватба. Всичко се гласат, събират се 20-30 човека. Булката от нейната страна вика принца от неговата страна, събират се, маси се слага, ядене. Има ли кума? Това не знам дали има, не знам дали има кума, обаче хора има, маси слагат, ядене, пиене, даже музика, танци, не само тък-дък, така за 10 минути да свърши. Колко време е една сватба в затвора? Няколко час. А това го позволява охраната там и тези... Те го правят събота и неделя. Събота и неделя няма полицая извън от групата. Групата е една дълъг коридор, от двете страни има кели и той е отвънка. И отвънка наблюдава да няма боища, да няма наръгване и такива неща. Това са някакви подкупни полицаи, те искат... Не, за него той не може. Всеки полицай не може всяка един момент да влиза вътре, да гледа на кой. За тях е важно да не няма шум много, да не викат дежурните офицери, да не правят проблем. Те музика са им пуснали. Затварят вратите и не се чува толкова много и си забавляват стаите, да. Ти си представям как си реагирал, ако някой към теб е дошъл? Аз докато бях там и бях отговорник на група, бях кмет и не допусках да има боища, да има гърбежи, да има такъв шум, музика, да се дигнат все пак. А какво е да си кмет на група в затвора? Отговаря за 180 човека. Началници са до 5 часа, от сутринта до 5. След 5 часа изцяло ти отговаряш за цялата група. Проблеми, всекакви, които могат да се изтъкнат, ти отговаряш. Трябва да гледаш всичко да бъде наред, да не няма проблеми, защото имаше в седмици, примерно петък свършва, събота, неделя стават 10 боища, наръгване, пребиване, един панал главата чупил и става страшно. Ти отговаряш за всичкото това? Разбира се, ти си отговаряш, гледаш да не няма такива проблеми. Защото това си е отговорност толкова хора. Доста отговорност, както ти казах. Има ли доверие? Да. Точно това доверие ми докара да работим толкова години на лавката. Това доверие ми докара и да излезам на свобода по-бързо. Защото когато работиш, 3 дена работиш, 2 дена печелиш. От една година печелиш 5 месеца и 15 дена. Една година лежиш, все едно си лежал година и 5 месеца и 15 дена.
А какво беше чувството, като излезе, като видя нашата страна? Нещо беше ли се променило? Не, всичко ми е еднакво, само кооперациите, където навсякъде са строили кооперации. Едно време аз, когато бях вънка, нямаше толкова много. Така че по-свободно беше. Сега няма свободно вече паркове, няма всичко, където има място, се строи. Само това е промяната. А хората променили се? Забеляза някаква промяна в хората? Да, хората винаги се променят. Всяка година се променят, стават по-злобни. Не знам на какво дължи това, защото това злобата за никъде не води хората. Да, съгласна съм. На какво се дължи тази злоба според теб в България? Идея си нямам. Винаги съм мислил, но не мога да разберем защо. Защото в чужбина, тъй като заради спорта съм обикалял доста държави и никога не съм виждал хората да са такива злобни, да те гледат така лошо, както и в дискотеки. Тук в дискотека, ако влизам, аз трябва да се бием веднага, със сигурност трябва да правим 2-3 боища. А реално никога не съм такъв вече малко се е конфликтно вече гледам така, избягва да се бият по дискотеките, между другото. Явно охраната е малко по-засилена вече. Ако трябва да съм честен, когато съм отишъл на дискотека, никога не съм тръгнал без бой, така че затова избягвам на дискотеки и не ходим. Ама ти ли го предизвика да кажеш? Не, винаги се случва, не знам откъде се лепат до жена ми и оттам се създават едни конфликти, едни проблеми и затова избягвам и защо на дискотеки не хода. Да, за съжаление. Тоест, ти ревнив ли си? По принцип не съм вече. Едно време, тук съм бил малък, да, ама сега вече ние имаме си доверие, така че няма за какво да ревнувам. А тя има си доверие. Но понякога. Предполагам, че те ревнува. Сега ти излезе отново славата, сега пак ще те забладе, защото ти ми разказа, че всъщност се подготвяш за някакъв много сериозен матч, за който искам да разкажеш на нашите зрители и за човека, с когото ще се биеш. Няма как да не те ревнува. Да, тази година, края на годината трябваше да се бием, както всички вече знаят това, голите ръце. Трябваше да се бием там края на ноември. За съжаление отпадна. Това ще бъде до година с топ боец, която е в ранглиста на второ място в света. Но за момента гласиме, сега ще видим моите менеджери, как ще решат нещата, как да се случат. Искам другия месец в Дубай има така събитие, искам да се включим в техната събитие в Дубай, така че надявам се да подпишем договор с тех там и да ги зарадвам всичките моите фенове. Има ли някой боец, от който те е страх? Не. Някой, с който не би се бил никога в живота си? Мога да страхувам само от себе си, така че от никой друг не страхувам. Щом съм в тази сфера и толкова години го правим, просто няма страх в това нещо. Това го правим със желание. Да. А до колко години мислиш да го правиш? Аз така не знам. Знам, че спортистите от 20 до 40 горе-долу са активни. Както разговаряхме с теб от началото, ти казах, че аз още се чувствам на 25. Знам. Все още се чувствам силен, добре, така че още няколко години, докато се чувствам добре. Докато се чувстваш физически добре. Тоест няма ограничение на възрастта. Няма, да. В нашия спорт, до когато ти се чувстваш готов и добре, винаги можеш, без значение дали си на 50, можеш на 50 години да станеш световен шампион. Важното ти как се чувстваш. Аз се чувствам отлично. За момента. Твоята мечта каква е? Моята мечта винаги е бил да бъда на последната стълбичка, така че винаги, когато правим нещо голямо, след това зарадвам се за момента, за мига, че съм постигнал, но след това винаги има още в човек и затова винаги искам още една стълбичка, се качам нагоре, винаги може повече да докажем, да покажем и затова ще видим докъде ще ми стигне това. Моите мечти. Дано да стигнат до върха. Дай Боже, надявам се. Много интересни татуси имаш. Разглеждам те тук, както си седнал на стола. Не те свалям, в смисъл. Разглеждам те, казвам, да не си помислиш нещо. Има тук едни деветки. Ти целия ли си? Аз съм целия, нямам свободно място. Тези татуси кога ги направи? Повечето са отвътре от затвора и доста от тях, както се излязох тогава, пак направих, тъй като времето не ме стигна и в момента нямам свободно място и спрех. Това някакъв вид разнообразие ли там в затвора да се... Не, това ми харесваше. Харесваше да правим татуси. Всяка събота и неделя имах един приятел. С него една събота аз
Ние вкарахме машинки, бои, игли, всичко да има Не вътре. ми каза, че си почнал и да рисуваш. Рисувах, да. Имаше аркуп, които рисувах. Тоест ти си татуирал хора? Не татуирах. Но Рисувах. имаше добър майстор, да. Той е наистина добър майстор, защото краката ми са само лица много трудно се прави, така че отгоре до долу ме е нашарил той, за което в момента вънка кой ме вижда и не мога да повярват, че тези татуи са наистина от затвора. Защото Да, те са красиви. Много красиви. Да. Аз, понеже нямам, по принцип, По-добре да не нямаш, защото правиш ли една, просто наистина няма да мога да се спреш. Той с една почва. То това е като с жените с операциите. Като Така започнат с една и... почвата и почвата. Дай тук малко, дай там малко, дай още малко, ще спрем и... Какво ти е наблюдението върху българските жени в последните години? Откакто си навън? В каква сфера, смисъл? По принцип променили се, по-свестни ли са? Променили се като поведение? Не знам. Чак толкова не се общувам, не гледам, не мога да ти отговоря на този въпрос. Като външен вид? Като външен вид всички са ми еднакви. За съжаление, да. Всичките се правят еднакви. Това, което не ми харесва и от приятели чувам, че наистина като сядат на една маса, 5 жени, 5 еднакви излизат. Просто всичките гледат едната, ако прави нещо и гледат другите да правят като нея и всички са в момента еднакви наистина жените. Да. Това, което не е окей за мен. Не ти харесва. Не винаги да гледаш как примерно се изглежда твоята приятелка и ти да се направиш да се изглеждаш като нея и е така. И всичките жени почват да стават еднакви. Доста мъже коментират, че вече това, което правят жените, те не ги харесва, а търсят жени без никакви джуки, скули, както едно време момичето е било красиво, защото има много красиви момичета, които те слагат някакви неща на лицето или на тялото си и просто стават много по-грозни, но самите те мислят, че са много красиви и се лъжат себе си. Тоест ти си за естествената красота. Разбира се. Не само аз, май. 90% вече от мъжете са в тази посока, което аз мисля. Аз нямам такива наблюдения, да ти кажа. Аз като излеза някъде ги виждам все с еднакви жени. Навсякъде са с такива, с еднакви жени, защото всичките жени вече таки станаха. Те не могат да намерят то заради това. Твоята жена не е ли искала да си промени нещо? Не, че тя нещо не е направила в лицето и тя има скули джуки, но за съжаление, като всичките момичета го правят и всяка една иска и тя да си направи. Разбира се, мода стана. Тъй като клиниките, знаете, че няма свободен час, няма свободно място. Просто навсякъде е улица. А в чужбина затворите същите ли са като в България? По принцип не. По-добри ли са или са по-лоши? Разбира се, че са по-добри. Доста хора имаше, които идваха от чужбина и съжаляваха, че са паднали в затвора в България. Те всичко възможно са направили да останат там, защото стаите са ремонтирани, имат си пари, примерно трябва да пазаруваш, ще ти дават по журнала избираш какво ядене искаш, какви дрехи искаш, всичко да. Даже имам приятел, който е лежал в Испания. Испания лежат от затвора мъже и жени заедно. Затвора позволява 2 седмици да се пишеш. Как така? Общ затвор? Общ затвор, да. Той даже бил инструктор, е работил в един фитнес у затвора и викат, докато са в затвора, примерно 5 затворника са, те са инструктори там, разбира се, и влизат жените. Мъжете тренират, след мъжете, примерно влизат жените. И викат, тренират жените и по този начин, после конфликти да почваш да контактуваш с жената. А самия затвор позволява 2 седмици да се пишеме писмо с тебе. След 2 седмици, като вие, че имаме някакъв интерес, позволявате вече да се видите на 4 очи. След 4 очи вече позволявате вече заедно да живеете това в Испания и позволявате да сте част от семейство. В кой град на Испания това? Не знам това в кой град, иначе приятел лично ми е разказал, е лежал. Така че... За първи път чувам такова нещо за общ затвор.
Много между малко... мъже и жени? Да. Има държави, които има и мъже, има жени, заедно на едно място. Искаш да кажеш, че България е най-лошия затвор? За мен може да кажем да. И тук, примерно, сега има още някъде, може би Русия, не знам, някакви гадни такива, и Турция, може да има гадно, обаче тук като България толкова трудно и гадно, не вярвам да има, защото ареста, аз вече съм на свобода от 10 години, когато влязох вътре, това е бил 2004, беше ужас. И от тогава го чувам, примерно, ще ремонтират, ще правят, а той вътре направо... Ти влизаш и направо си готов да направиш вече сделка с тех да излезеш оттам. Това те мачка, мръсно, гадно, дървеници да ти хапат и ужас просто. Така че за мен лично наистина може би да идат най-тежкия затвор у всички държави, защото преди не знам точно коя година беше, от чужбина бяха дошли в Софийския затвор, снимаха филм, да може да покажат у света наистина как живее един затворник, като излиза, какво прави, къде живее, как яде, какво яде, как е килиите, как е където се разхождате, защото всеки ден по час и половина от килията можеш да излезеш на слънце, да видиш, да дишаш чист въздух и след това те пребират. Така, ти колко време беше навън през деня? Аз докато петата година, тъй като много се биях вътре, не работех, никъде не искаха да работим, но след петата година осъзнах, че с боища нещата не върват, няма да станат. Спрех и тогава започнах да работим и сутрин излизах, цял ден съм вънка, магазина, чист въздух и вечерта се прибираш. Това пак е добре. Добре, защото времето много бързо ти минаваш, ти излизаш, работиш и не го усещаш. Но когато си вътре в стаята, може да тренираш, да готвиш, да ядеш и след това мислиш какъв глупост да правите, да мога да ти мине времето, защото ти е скучно, тъпо и почваш да правиш всеки глупости вътре. А като излезе от затвора, прави ли глупости? Не. Сигурно с това въздържание вътре. Не, този затвора малко много като изпитание и човек се пази, малко много като урок и не мога да скачаш вече като всяко едно нещо, каквото се случи, като млад си бил, скачаш да се биеш, да доказваш, да правиш. Дисциплинирал те. Разбира се, малко много почваш да мислиш на тези неща. И вече като ставаш и семейство зад гърба си, знаеш, аз на 21 години влязах в затвора, сега реално нямах жена, нямах дете, нямах нищо. Но сега ако трябва да влезам в затвора, мисля и за детето, и за жената, за семейството да не страда, защото у затвора приятели могат да те забравят. Аз съм го виждал, опит казвам, че те забравят. До 1-2 години могат да те чакат. Да. Разбира се, след 1-2 години ще забравят, но семейството никой няма да забрави да знаеш. Това винаги тия Имаш хора... някой приятел, който ти остана все пак, въпреки всичко, верен? Имам хора, които ме помагат как съм бил вън, как съм бил вътре и все още продължават да помагат. Имам такива хора, които рядко са, те са част от моето семейство, за което ги благодаря, че винаги са с мен, дали е в добро или лошо. Защото в този живот един ден мога да си така, един ден така. На никой не мога да каже как ще е утре, защото не знаеш, утре излизаш от къщи, случва нещо, катастрофа и ти вкара в затвора. Никой не е гарантиран този живот, какво ще се случи утрешния ден. Това благодарим на Господа всеки ден, че сме живи и здрави. Изглеждаш чудесно. Имаш страхотно семейство вече, така че от тук нататък само хубави неща ще се случват, предполагам. Надявам се, разбира се, доста трудности минах. И аз ти желая много успех с Дубай там, къде с тези неща, които искаш да ти се случат. Мерси, благодарим и аз. И когато ти се случат, разбира се, пак ще дойдеш да ни разказваш. Да, чакам да се разберем и така, че ще гърмиме. Скоро ще пишеме всички, на всички ще стане ясно какво ще се случи. Обичаш ли сладичко? По принцип да. Я много. Тогава ти давам 3 шоколадчета от Poison Ivy за теб, за сина ти и за жена ти. Благодарим. Да си ги хапнете. И аз много ти благодаря, че беше на гости при мене, че дойде в моя подкаст. И пак да дойдеш. И аз ти благодаря. Пак да дойдеш отново като шампион. С още един медал. Обещавам, разбира се. Обещаваш ли ми? Да. Добре. Благодарим те за поканата.